Носи се легенда, че за да спаси църквата в скалите от турците, монах се качва по дървена стълба, след което я запалва след себе си, обричайки се на сигурна смърт. Днес ще ви разкажа за най-мистериозният манастир у нас, кацнал на една отвесна скала. Здравейте, приятели! Аз съм Слави и в момента се намираме в най-западния край на България, съвсем близо до сръбската граница, където искам да ви покажа две невероятни места. Едното е живописният разбойски манастир Въведение Богородично край Годеч, а другото е невероятното ждерло между два огромни скални масива на река Ерма. Настанете се някъде удобно, защото в следващите минути ще видите някои наистина красиви гледки от нашата родина. Ако съдържанието, което правя за България, ви харесва, то абонирайте се за канала и не забравяйте да чукнете камбанката, за да не изпуснете някои от следващите ни приключения. Ако пък желаете да ме подкрепите, може да си вземете някои от книгите ми, най-новата от които е 50 невероятни места в България. В нея ще откриете още много идеи за пътувания. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Днешното ни приключение започва близо до София, но въпреки това разбойският манастир е дестинация, която не много столичани знаят. Той се намира на около 60 км северо-западно от столицата и пътят отнема около час. Точно толкова обаче е нужно да се потопиш в дълбоката зеленина на природата и да забравиш натоварения град. Минаваме през китното селце Разбоище и по черния път след него стигаме до място, където да оставим колата. Манастирът се пада в подножието на същия този хълм. Съветвам ви, ако сте с по-ниска кола, да я паркирате в края на селото. Ние нарамваме необходимата техника и влизаме в тунела от дървета, следвайки лъкатушещата пътека нагоре. Има кратко изкачване и после спускане, но след 15-20 минути ще бъдете възнаградени с ето тази приказна гледка. Излизайки от гората, първото нещо, което ще видите, е залепналата за скалата църква и три багреника. Тази площадка тук разкрива наистина пленителни панорами, от които трудно човек може да се откъсне. Но за да се докоснем до мистиката на храма, трябва да слезем по хълма и да походим малко по железопътните линии. Бъдете внимателни по тях, защото те се използват. Общо, разходката до сградите на манастира отнема около половин час, но този преход ще ви върне няколко века назад. Всъщност, никой не знае кога точно е построен този манастир тук, защото е опожаряван много пъти и архивите му са унищожени отдавна. Устните предания разказват, че първо мястото е възникнало като скална църква, издълбана от монаси-отшелници преди много векове. Дворчето на манастира е много добре поддържано, благодарение на отзивчива жена, която живее тук сама и още от влизането ни разведе и разказа всичко. Наистина и благодаря, но ние сега продължаваме до храма, който се намира отсреща и трябва да преминем едно мостче. Това под мен, скъпи приятели, е река Нишава. Тя извира от връх Ком, но само 40 км от нейното течение са в България. Малко по-надолу влиза в Сърбия, а ние се намираме само на 2 км от границата. Реално реката прави един голям меандър около сградите на манастира, а храмът на скалата е от другата страна. Продължавайки по пътеката нагоре, започва да се открива гледка към самия храм. Може да го посочиш тук. Макар да изглежда на една ръка разстояние, до него все пак има изкачване. За днешния хубав вид на храма всъщност стои една самоотверженост. През 50-те години тук се заселват 4 монахини, майка с двете си дъщери и още една, чието гробове може да видите в подножието на храма.
тяхно дело е, между другото, новата, по-дълга и по-тясна част, а тухлената къщичка, която виждате, е мястото, на което са живели. През 2007 умира последната от тях и манастирът за кратко опустява, но делото им е продължено днес и светата обител е в добро състояние. За да се изкачите до храма в скалата, ви очакват 50-60 стари каменни стъпала нагоре. Интересен факт е, че под стълбите, водещи към храма, е положено тялото на Йоан Тотев, а точното място е отбелязано от ето това кръстче. Йоан Тотев, или познат като Йоан Тотю, е племенник на легендарния Филип Тотю и в разбойския манастир той е организирал производството на барут за въстанията. Неведнъж тук са се укривали Васил Левски и други революционери. За това се носи легенда, че името Разбойшки манастир идва от разбойниците, които е приютявал. Качваме се по стълбите и стигаме до арката, която води към храма. И жената ни позволи да бием камбаната и ни научи как става. Три пъти по три удара и после три бавно. Хайде да пробваме. Ето така. Между другото се чува още отгоре, когато идвате насам. Стигайки до предверието на новата част, ви посрещат две врати. Едната води към стария храм, а другата към пещерата, в която са открити фрагменти още от 6 век, което подсказва, че районът тук е бил населяван отдавна. Нека да я разгледаме. Най-ранните свидетелства за свещена дейност са от времето на Първото българско царство. Пещерата е под наклон и оформена от монаси и сихасти, а стените на храма и най-вече покривът му на моменти направо я допират. В дъното на пещерата може да намерите два наистина много стари оборочни кръста. Време е да излизаме и да ви разкажа малко повече за това какво се случва тук в миналото. Според една история, тук Свети Сава се е подслонил и се отдал на 40-дневен пост преди да продължи по пътя си за Йерусалим. Това се е случило през 1232 година според едни сведения, което би означавало, че тогава мястото е било вече действаща света обител. След падането ни под османско робство, нещата тук загрубяват и на няколко пъти всичко е пожарявано и възстановявано. Друго предание гласи, че през 1570 година баши бузуци са тръгнали да унищожават християнските храмове в околността и когато стигнали до този тук, смел монах се покатерил на дървена стълба до него и е запалил след себе си, за да не може турците да стигнат до църквата. Така обаче се обрекал на сигурна смърт. Баши бузуците продължили и изгорили още 5-6 манастира, сред които и близките Бокоровски и Годечки. Избили всички до крак. Мрачната история на светата обител не сломила монасите и след последното му опожаряване и клане, един от тях се взел да го възстановява. Той започвал да строи църква в рамките на светата обител, но стените все падали. На сън му се явила света Богородица и му казала, че храмът трябва да е високо в скалата. Така той започнал градежа на църквата на 50 метра височина. Доколкото четох, това е единствената света обител у нас, чийто храм е извън пределите на манастира, че дори и от другата страна на реката. В момента сме в новата част, която стига точно ето до тук. Следва стария храм, чието стенописи са наистина много изкусни и са дело на Константинополската школа. Направени са през 14 век, но в по-скорошни времена са претърпели странен инцидент.
В началото на века, в едни така по-безверни времена, някой е решил да направи ремонт на храма, като хубаво се е постарал да надере безценните стенописи, за да може новата мазилка отгоре да хване по-здраво. Имаме обаче късмет, че все пак се вижда части от тях в оригинален, но леко получукан вид. В старата църква стените са замазани с хоросан и боядисани, благодарение на този майстор от миналото. Цялата местност на Западна Стара планина е наистина много красива и си заслужава да се види лично. Ако имате време, отделете един час на манастира и се насладете на спокойствието му. Ние обаче трябва да тръгваме обратно към колата и да потегляме към следващата ни дестинация от днешното видео – жрелото на река Ерма. По пътя си, между другото, може да се отбиете и да видите Букуровския манастир, който е известен с това, че има 5 църкви в двора си, а до него се намира и водопад Котлите, който също е интересен. Колкото и да не ни се иска да си ходим, трябва да тръгваме към град Трън, който се намира на около 60 км от тук. Пътят е планински и на моменти минава на по-малко от 100 метра от сръбската граница. GPS-ът ще ви отведе до една отбивка, обозначена с табела, и може да оставите колата си до началото на пътеката, където има много приятно паркче с беседки и детска площадка край реката. След това трябва да продължим пеш, но пък и така е начинът да се насладим на пълната красота на жрелото. Жрелото на река Ерма, или Трънското жрело, е дълго около 3 км, но най-интересна е частта между двата огромни скални масива. Там реката се промушва в тясна пролука, на места широка едва 5 метра. Двете огромни канари се извисяват на 150 метра височина от нея и на моменти са си направо отвесни. Тази заплашителна красота на жрелото продължава около 120 метра, след което пейзажът е по-спокоен, така да го наречем. Ние тръгваме по стръмните пътеки и стъпала надолу, за да се спуснем до самата река и да я прекусим. Целта ни е да стигнем до панорамната площадка към този страховит процеп. Взимам един микрофон набързо, защото тук е страшно шумно. Реката е доста по-буйна, отколкото очаквахме, както виждате на вашите екрани, но именно заради нея всичко това тук се е образувало. Благодарение, разбира се, на силно ерозионните й води, които в продължение на милиони години бавно са си проправили път между скалите. Естествено, по тези ширини за мястото си има и легенда. Тя разказва за невъзможната любов между двама млади, които безкрайно се обичали. Майчина клетва ги проклела и те се превърнали в огромните скали от двата бряга на реката. Така вечно били един срещу друг, но никога заедно. Никога не могли да се докоснат. Пътечката, както казах, първоначално тръгва по левия бряг на реката, но след това през старо дървено мостче се пресича отясно. Реално всичко това е част от 6 км кръгов маршрут, който се взема за 4 часа. Може да се посъкрати малко на цената на стръмно и опасно изкачване, както ще видим след малко, но крайната ни цел днес е наблюдателната площадка, която се намира на върха на Северния масив. Тя е на 160 метра над реката. Двете гигантски канари си имат имена. Левият е църквището, този с площадката, а десният е жилав камък. Той крие една тайна. През него е прокопан тунел, директно в скалата. Направен е в началото на миналия век и доколкото четох, планът е бил да минава теснолинейка, която да свързва Трън с сръбския Димитровград.
Друга версия разказва, че е прокопан от немците по време на Втората световна война. Каквато и да е истината, изглежда впечатляващо. Влизаме в тунела, хайде да видим какво има навътре. Дължината му е стотина метра и преминаването през него е готино преживяване. Добре, че е останал на наша територия след всички тези войни. Влизайки в тунела, усещате колко е дълъг наистина и от всякъде капва вода. Ако продължим по черния път тук, се стига до село Богойна. Там е екопътеката, пресича реката и се връща обратно, но от другия бряг. Това е и по-лесният, но значително по-дълъг маршрут за достигането на наблюдателницата, кацнала отгоре на църквището. Ние обаче ще хванем ето тази пътека, която води надолу към самото ждрело и ще се докоснем до водите на река Ерма. След това поемаме по по-кратката, но и опасна пътека нагоре. В началото спускането е стръмно и стигате до самия бряг, за да се насладите на силата на водата, която е оформила огромния процеп в скалите. Точно тук е началото на екстремната пътека, която е супер стръмна, хлъзгава и опасна. Точно като за нас. Почваме! Минават се няколко паянтови моста, един от които е 35 метра и е пред падане. Наистина повече от 2-3 човека не е добре да стоят на него едновременно. Виждате колко бурна е реката отдолу. Преживяването определено си е страховито, но все пак спряхме за малко, за да се насладим на силата на водата. Тези мощчета са пред падане всеки момент. Клатушкат се, наклонени са, а отдолу водата е... След тях се започва скатеренето. В началото бяхме ербаб и пътеката не беше толкова екстремна. Единствено, височината на огромния камък е леко стряскаща. Продължихме обаче нагоре и тогава стана интересно. Пътеката минава през необезопасени скали и наистина трябва много да се внимава покрай тях. Не е чак толкова страшно, но ви препоръчвам, ако не ви се изкачва някакъв наистина доста стръмен склон, да си хванете 6-километровия маршрут, който леко заобикаля, но пак излиза на същото място. Ние продължаваме да се борим нагоре и лека по лека започват да се разкриват приказните панорами. Определено, ако имате страх от височини, това не е мястото за вас. Но пък да седнеш на ръба на пропаст и да вдигнеш поглед към планините в този край е невероятно преживяване. Остана ни само една последна стръмна и открита част и сме горе. Достигайки целта, гледката си заслужаваше всички усилия. Накъдето и да погледнеш, безкрайни зелени върхове, полянки и надничащи стръмни скали. Ето точно тук, на това място, Алеко Константинов е възкликнал. Какво? Швейцария ли? Ами, сега го разбирам. Мястото е наистина уникално и ние му отделихме около 30 минути. Хем да си починем, хем да се заредим с тези спиращи дъха панорами. Но дойде време да тръгваме. На слизане хубавото е, че има вариант да не хващате тази стръмна пътека, ами да се спуснете от другата страна, което ще ви отнеме 20 минути до паркинга и ние ще направим точно така. Разходката е изключително приятна и ненатоварваща. Ако столичани си търсят приключение за половин ден, препоръчвам горещо. Ако сте от друг край на България, е добре да комбинирате с нощувка и други забележителности, като манастира, който ви показах в началото на епизода. Върнахме се поживо-поздраво на паркинга, където между другото има един много приятен парк с беседчици, всяка от които с собствено барбекю. Така че ако си търсите идея за приятно изкарване на неделята, може да дойдете тук. И двете места, които посетихме днес, са прекрасни. Ждрелото крие своя опасен чар, а Разбойшкия манастир – духът на България. Надявам се епизодът да ви е харесал и ако е така,
пръснете по един палец нагоре в подкрепа. Следващият път ще се потопим в архитектурното богатство на Ковачевица и Лещен, за да видим какви тайни крие онзи край. А до тогава не забравяйте да се абонирате за канала и то с камбанката, за да не изпускате някои от следващите ни приключения. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!